Браво, момчето, браво! Хайди, хайди! Браво, браво! Къде го приби? А, тук. Аз го гърмях от 10 метра. Ма, лежеш? Бягаше, минава отгоре и Нали си бол тя? до страна и сме Да. Честито слука. Честито слука, его майстора. Браво, браво, честито. Как не можа при нас да дойде? голямо, не съм убил. Браво, браво. Точно така. 7 метра най-ма. Браво, браво. 7 метра. Аз даже ето къде е. Браво, баба. Браво, браво. Не е моето. От коя страна го гърмя, Ване? От коя му страна гърмя? От ляво, от дясно? От другата. И аз от другата му гърмя. Много хубав нерез. Хубав нерез. Много добър. Качов, да. Не, но не беше по-малко. Браво, браво. Качера мешано. Да, мешано. Браво, Боба. Точно така, чедо. Знаеш на гръм? Защо втори път не съм могъл. Уби ми прасето, ей. Най-накрая, браво. Не е моето. Не е моето. Моето беше по-малко. Хайде, мам. Браво. Браво, браво. Точно така, че. Браво. Браво, Боба, браво. Браво. Наредете се, наредете се. Не сме ти чули истините, аз съм един чул. Нищо. Хубав нерез, хубав. Господин Малинов, към колко сантиметра се стига да 5 метра. според вас? 18-19. Добър трофей. Не беше по-малко. По-више от билата и по-черно. Как ще го теглим сега? Поне до джипа. О, ще го теглим на ръце, аз не върви. А? Що? Що в дерето? Дайде много да чума, бе. Няма да може. Що? Аз може долу, защото... Ще го теглим, бе, носим върви, ще му вържи ни краката. Ето там до джипа само, я ще го изтегла. Нормално. Браво, браво. Браво. Много ти да ви очите, бе, тате. Браво. Браво, Боба. Точно така, че. Браво. Браво. Янка, откъде ти оде? Значи, ние сме го дигнали оттам. Ние то се тръгвало самичко. Един срандак мина, аз бяха и тук да е. Той излезе при мен срандак. И мина и тук да е срандака и как сега се малко по-нагоре. Нима ли чука да кажа? Ловна слука на ловна дружина Ганчовец. Да, като се развика. На слука.